Ами този семинар е традиционен. Прави се вече 14 години. Хората, които идват тук, някои повтарят по няколко пъти, някои идват за първи път. Едно от основните промени, които идва при тези хора, е, че се освобождават от натрупано напрежение, от стресови настроения, депресивни състояния, от паника, атаки дори. Неща, които са в съвременния свят се срещат много често. Искам да подчертая, обаче специално на това място, тук, където са Рилските езера, все пак човек трябва да има и добра физическа подготовка, защото се ходи на различни места. Но има семинари, да речеме, които се провеждат в градовете. Там не е необходимо човек да има физическа подготовка. Тук просто се сливаме с знанията, които преподавам, с природата, с енергията на езерата, на цялата територия, на която са езерата. Ами хората, които идват тук, идват по различни причини. Разбира се, да си помогнат, но защо точно на този семинар ще дойдат? Или някой близък им препоръчва това нещо? Или са гледали някакви мои интервюта в YouTube и са преценили, че искат да опитат да разберат на живо какво се учи толкова? Някои хора идват от любопитство. Не са много, но се случва такива хора да дойдат от любопитство и всъщност по време на семинара променят много неща в себе си. Повечето от хората не се познават, а след последния ден са приятели, разменят се визитки, разменят се телефони. Всъщност започват да имат и други интереси, освен този интерес, който ги е довел на семинара. Получава се една сплотеност. Получава се едно, как да кажа, човешко семейство. Всъщност всички хора сме едно цяло, едно семейство. Но голяма част от хората живеят с илюзията, че всеки е отделен от другите. Напротив, всеки човек има своите радости, своите тъжни моменти, своите стремежи. Просто имат различна карма. Когато работиме с подобни методи, които в момента са в цял свят, източни методи за личностно развитие, всъщност, освен всичко друго, подобряваме и нашето кармично състояние. Дори с по-тежка карма хора преодоляват тежките моменти доста по-леко и си отварят вратата за своето развитие още в този живот. И ще има много утвърдени методи, но под нашата учителска линия основните методи са рейки, медитация, усилено рейки. Последните 5-6 години се използват методики за новото време. Например, хита на този семинар беше методът Енгъс. Енгъс идва от името на келтския бог на любовта – Енгъс. Всъщност това е метод, който помага предимно на хора, които нямат сродна душа, които живеят самотно и то с години. Хора, които са се отчаяли, примерно няма добра визия, няма добър външен вид, няма добро финансово състояние и са отчаяли, че не могат да си намерят партньор без добра визия или поне добро финансово състояние. Всъщност с метода Енгъс тези неща се преодоляват. Много от тях, в момента имаше една дама, която е на 74 години. На тази възраст започна да тренира, да спортува, да играе тенис, да тича на стадиона. Намери си партньор преди около година. Значи възрастта не може да се върне. Но начинът на живот може да се промени във всяка една възраст. Благодаря ти за този въпрос. Значи има много специалисти, които се борят срещу стреса, депресията и паникатаките. Аз не съм лечител, не съм лекар. Аз преподавам знания, с които човек може да си помогне за тези неща. Сам или ако не е в състояние, негов близък. Всичките методи, които изброихме, дават положително отражение, но този, който бих аз препоръчал, това е методът Лайтс. При методът Лайт приоритетът е именно за изчистване на стресови и депресивни състояния и паникатаки. Този метод даже е патентован 2019 година с едничката цел да не се злоупотребява, да не се използва неговото име, а да се правят други процедури. Това е най-бързият метод, с който може да се
въздейства върху стресови и депресивни състояния и паникатаки. След като се изчисти от тях, разбира се, човек също променя и начина на живот, променя мисленето си. Много хора по света живеят в момента срещу себе си. Хранят се нездравословно или злоупотребяват с количествата храна, не спят достатъчно, прекалено агресивни са, то без основателни причини. Когато човек започне да се занимава с подобни практики, всъщност настъпва вътрешна хармония с него. Най-голямата полза е, че промяната започва отвътре навън. Първо човека усеща промяната в себе си, след това и неговите роднини, приятели, познати забелязват, че е по-различен като излъчване. Като визия е същия, както било и преди, но като изразяване, като начин на живот, като мислене, дори намират огромни разлики и то в положително отношение. Ами разбира се, всеки метод, който вдига нивото на съзнание на даден човек, то се отразява и на нашите взаимоотношения. Ето имам, например, ученици, които техни много близки хора, да речеме, са злоупотребили с общ имот, взели са по-голяма част от имот или с някое друго завещание. Вместо да тръгне да ги съди, както биха направили повечето хора, да си търси правата, той им прощава. Дори самият той да няма достатъчно финансови средства, той разбира природните закони, че нещо, което му е взето, всъщност ще дойде по друг начин при него. Че не е необходимо да си отравя отношенията с хората, защото все пак в този живот, когато са близки роднини, той има причина да са така. Когато са постъпили по такъв начин с него, също има причина. Как той ще реагира, например, един от уроците? Дали ще реагира първично и ще почне да ходи по съдилища с роднините? Или просто ще им прости? Разбира се, всеки случай е индивидуален, но човек преценява как да постъпи в една или друга ситуация. Когато постъпваме с прошка, с любов, винаги хармонията ще е в пъти по-голяма в нас, пък и към другите хора ще отиде около нас, отколкото когато постъпваме с гняв и агресия и с отмъщение. Когато човек започне да работи върху своето развитие, когато в таблицата с приоритети неговото име, неговата същност е поне в първата тройка, тогава винаги ще има време за него. И нещата ще си дойдат от само себе си. Ако е бил много гневен преди години, ако е реагирал винаги първично с силна агресия към ситуацията или към хора, всъщност тази промяна вътрешна започва да се отразява към реакцията към другите хора. Започва с спокойствие, с усмивка. Вижте, не трябва да се разбира грешно. Когато човек е изпълнен с любов, когато е добронамерен, това не означава, че е слаб човек. Ние може да сме усмихнати, да сме добронамерени, да сме изпълнени с любов и в същото време да сме твърди като скала в нашето мнение или в нашата позиция. Тези неща не си противоречат, те се допълват. Винаги, когато учиме хората да събуждат любовта в себе си, е възпитателно. Когато човек е изпълнен с любов, той само може да си донесе положителни емоции и хармония. Когато е изпълнен с гняв, с омраза, с агресия, той първо вреди на себе си. Създава програма за саморазрушение на своя организъм. Отделно това състояние негово се отразява и на неговите близки. Но човек има свободна воля. Всеки един от нас избира как да постъпи в една или друга ситуация. Но когато работи върху себе си, когато е дигнал нивото на съзнание, винаги неговите реакции ще бъдат в пъти по-хармонични, отколкото ако не се занимава с нищо и не работи върху себе си. Значи хората, които са на по-високо ниво на съзнание, те имат един принцип, че този човек, който е с агресия към тях или с гняв, той е временно невменяем. Те гледат по този начин на него. Всъщност, ако видите обикновен човек, ако види някой човек, който не е нормален на улицата, който вика, как ще се отнесе към него? Обикновено със съжаление, че човек е изпаднал в това състояние. Подобна е реакцията на духовните хора към такива, които подхождат с агресия към тях. Нито един човек на високо ниво на съзнание няма да реагира на агресията с агресия. Напротив, с любов ще реагира, но в същото време няма да допусне да бъде унижен или да бъде потъпкан по един или друг начин.
Най-лошият случай просто ще подмине този човек. Няма да се впуска в спорове, няма да изразява негативни чувства и емоции. Ако има нападение към него, дадено ли му е да се защити? Да, това също е интересен въпрос. При физическо нападение всеки човек има правото как да постъпи. Много духовни хора също могат да се отбранат. Това е негово рождено право. Има така много висши души, които могат да се остават просто да ги наранят физически. Реакцията е различна при различните хора. Искам да ви кажа, че много духовни хора, например, се занимават с практики за самоотбрана. Значи, хора, които се занимават с подобни практики, те при всички случаи няма да допуснат да се наранят, да ги наранят. Може да не напада този, който идва срещу него, но няма да допусне и той да бъде наранен. Хора, духовни, които не се занимават с такива практики, могат да постъпат по друг начин. Различно и индивидуално. Човек трябва да го преживее, за да разбере как ще постъпва. По някой път дори с няколко думи, един духовен човек, човек на високо ниво на съзнание, може да неутрализира всякаква агресия. Просто думите да попаднат точно на мястото във връзка с темата, за която човек е станал агресивен или за неговото отношение в момента към него. Има различни ситуации. Ситуация с ситуация не си приличат. На пръв поглед може да са еднакви, но да протекат по различен начин. Хората са различни. Въпросът е, че в някои страни има доста по-строги закони, които се спазват и човек, когато направи физическо насилие срещу друг човек, в много държави може да наказанието му да е в пъти по-строго, отколкото в някоя друга държава. Всъщност страха от подобни наказания държат по-примерни хората в едни страни, отколкото в други страни, които смятат, че те са над закона, да речеме, и че могат да се измъкват по всеки начин. Искам да ви кажа обаче едно и за хората, които гледат, и хората, които са на семинара. Значи, когато човек постъпва по един или друг начин, дори да се измъкне от човешките закони, да не изтърпи наказание за нещо лошо, което е направил, има природни закони. От природните закони човек не може да избяга. Това, че някой не ги знае, не означава, че са по-малко действащи за него. Има си справедливост, но просто е по-висша справедливост. Много хора по някой път се чудят защо ми се случва едно или друго нещо, а всъщност са забравили преди години какво са направили на една или друга човешка душа. Когато дигне човек нивото на съзнание, всъщност агресията и гнева ще са много далече от него. Светът е създаден, както се пее в една песен, за двама. Значи, ако човек трябваше да живее само един, нямаше да бъдем двуполови същества. Щехме да се възпроизвеждаме и да си живеем самотно, кой както иска. Светът е създаден за двама. Въпрос е друг, че светът става по-богат в момента, материалния свят. Това се отразява на много хора, които не работят върху себе си по-егоистично. Значи той счита, че когато е преуспял, например, финансово, че човека, който иска да е с него, например, иска да вземе част от финансовото му състояние. Просто по-ниски мисли, по-ниши мисли, когато идват при човека, слагат преграда. Но светът е създаден за двама и най-голямата хармония, най-силната любов, всъщност, от която идват обикновено и най-прекрасните неща, децата на хората, това е любовта между мъжа и жената. Има и кармични, много кармични връзки, които, да речеме, може да има дълготраен брак и в един момент да се разделят хората. Когато хората са на високо ниво на съзнание, след тази раздяла, те пак ще останат приятели. Защото всички моменти, които са преживяли, те не може да се игнорират. Пак стигаме до ниво на съзнание. Но една от най-чистите връзки, това е между мъжа и жената. И за да е дълготрайна връзката, всъщност, трябва да се приемат един друг. Не трябва да се опитва един да променя другия. Децата не трябва да са повод двама души да се съберат. Децата са обикновено резултат от любовта между мъжа и жената. Ако някой иска връзка само за да има дете, може да му достави някаква радост, но тя няма да е пълноценна.
пълноценна е връзката, когато има любов и от тази любов всъщност се появят децата. Всеки човек има карма, но тази карма той може да промени и в едната и в другата посока. Разбира се, когато живее с партньор даден човек, той може да научи от него много, но в същото време и партньора му да научи нещо от него. Но тези уроци, те не се дават на сила, те не се прилагат насилствено, а самият човек със своя пример, със своята хармония, която излъчва, ще предизвика интерес другия човек да направи някаква промяна. Тръгнаме ли да ограничаваме партньор, не само партньор, и наши роднини, близки, приятели, значи рано или късно ще го изгубим този човек. Човек е роден като свободна душа, дадена му е свободна воля от Създателя и всякакво ограничение, по-малко или по-голямо, му носи дискомфорт и той иска да се освободи от това нещо. Значи тялото и душата, те са едно цяло. Просто човека с начина на живот, с своите действия, мисли, със своите думи, се отдалечава по някой път. Едно от големите предимства, когато човек работи върху себе си, когато дига нивото на съзнание, всъщност материалното се доближава до духовното. Тялото се доближава до душата. И душата се чувства в хармония в това тяло, когато има хармония в него. Да, много често хора, които идват от любопитство на подобни семинари, ме питат, нали, защо съм облечен с такива дрехи. Всъщност това са дрехите на учителите, които преподават знанието от изтока. Това са удобни дрехи, които са удобни за медитативни техники, за рейки, за регресия. Това е работно облекло. Значи има много учители, които можете сутринта да ги видите в източни дрехи, след обяд или вечерта да ги видите в костюм Армани или Пьер Карден, например, на официална вечера с бизнесмени. Това са работни дрехи, които подчертават дейността, която прави учителя. А и същото, както е, примерно, един готвач в луксозен ресторант, ако отиде да готви по дънки, по фанелка, няма да му е комфортно нито на него, няма да направи добро впечатление на другите. Има си униформа, има си специална готварска шапка, която ще сложи лекаря, хирурга, когато оперира, той е с удобни дрехи, с хирургически дрехи. Така е с всяка една професия. Това е, някой може да смята, че това е някаква показност, че това е някаква демонстрация. Не, просто тези дрехи са предназначени за работа с източни практики, с духовни практики. А тези практики, които идват от изтока, те са за всички хора. Те не са само за източните народи. Просто идват от изтока. Но са доказани, достъпни са, пък и бих подчертал, че са и доста модерни по света, защото в много държави хората вече дори парадират, че имат учител по рейки, по медитация, по йога. Променя се света, се променя много бързо и когато човек живее със своите стари стереотипи, със своите стари нагласи, със своите стари виждания, той не е в хармония с новия свят. Независимо на каква възраст е човек, трябва да е в крак с времето, да приема нещата, които са в момента, а не да живее със спомени, какво е било едно време и колко хубаво е било едно време. Много често не е било по-хубаво, просто човек е бил по-млад. Затова му се струва, че е по-добро тогава времето. Доста от нещата, например, съвременния свят са в пъти по-добри, отколкото преди 30, 40 или 50 години. Просто трябва да сме в крак с времето. Това нещо също идва от нивото на съзнание. Колкото по-високо ниво на съзнание има човек, толкова по-добре и за него, пък и за неговите близки, познати и приятели. За разлика от много лекарства, които имат опътване за какво вредят, при тези методики няма такова опътване. Със сигурност, което мога да кажа, ще бъде от полза и за физическото, и за психическото състояние на човека, независимо дали е на лекарства или се лекува с други медикаменти. Тези методики не ги откриваме ние, ние просто ги преподаваме. Тези методики са открити и в древността, и в по-ново време и са доказали своята полза. Няма как да има подобни семинари, ако хората нямат полза.
Няма как някой човек да препоръча на свой близък да отиде на такъв семинар, ако самият той не е усетил ползата от него. Всичко е свързано. Вече в съвременния свят има много комуникации, има много информация. Дори човек веднъж да се подлъже някъде да отиде, той няма да каже на своите близки да ходят там, няма да повтори това нещо. Когато има нещо, което е дълготрайно и хората го търсят, значи е добро. Когато има нещо, което, да речем, може да направи сензация в началото, една-две години, да събере много хора и след това да отшуми, тогава може да има манипулация. Но винаги има две страни в света. Никой човек няма 100% гаранция за нищо. Но когато се слушаме в интуицията, във вътрешния си глас, никога няма да сбъркаме. 10 човека около нас могат да ни казват едно. Ако интуицията ни подскаже друго, това е най-точното решение. Затова препоръчвам на хората да се слушат в интуицията, да развият своята интуиция. Тогава ще бъдат много по-пълноценни за себе си и за другите хора. Доверието е важно за всяка една област от живота. Когато липсва доверие, никога нещо не може да е пълноценно. Разбира се, че доверието към учителя е много важно. Защото човек, за да дойде на някакъв подобен семинар, за да вземе почивни дни, место да отиде някъде на море или така нататък, той идва да работи тук, той има доверие към това нещо. Имаме доверие и към учителя, и още по-важно, към знанията, които се преподават. Значи много хора имат теоретични знания, четат книги, четат сайтове, на теория знаят много неща, но всъщност това не дава резултат. Това дава информация. Резултатът идва, когато тези знания се прилагат на практика. Иначе се обезмислят. Няма смисъл човек да знае знания, които не ги използва на практика. Това е излишна информация, която натоварва мозъка. Знания, които не ги прилагаме, е по-добре да ги забравиме. Знания, които ги прилагаме обаче, те ще стават още по-ярки в нашия живот. Тъй като много хора имат способността в кавички, когато са на почивка, например, да мислят за работа. Когато са за работа, да мислят за почивка. Когато са в семейството, да мислят за други неща. Всъщност тези знания им помагат, когато са в дадена ситуация, в дадена обстановка, да се концентрират върху нея. Например, когато е на работа, цялата концентрация отива към работата, която върши. Когато е на почивка, се наслаждава пълноценно на почивката. Когато е с близки хора, обръща внимание на близките хора. Това е хармоничният живот. Тогава се чувстваме щастливи, когато живееме за момента. Защото миналото не може да го върнем. То е минало. То не ни ограничава. От него може да се научим, но е минало. Бъдещето е загадка. Човек може да прави много планове за своя живот и нищо от него да не стане. Може да се появат ситуации, които изобщо да попреча да се получат тези планове. Живота е това, което се случва в момента. Затова препоръчвам на хората да гледат знаците в своя живот. Винаги има знаци. Ето тук, например, една от участничките, която не се беше записала предварително, решила да дойде по друга причина на Рилските езера. Още първия ден, когато дойде, идвам и аз. Представи се коя е. Обясни, че нещо е накарало в този момент да дойде. И всъщност сега е една от редовните участнички в семинара. По някой път има невидими неща, които ни водят да вземем едно или друго решение. Добре е да се доверяваме на това нещо. Там няма логика. Много често хората са свикнали да се слушат в логиката. Много от нещата, които ни се случват, нямат абсолютно никаква логика, но никога не са случайни. Винаги има причина за нещо да се случи. Или е предизвикано от нас, от нашите мисли, думи, дела, които правиме всеки ден, или на кармично ниво. Просто трябва да го преминеме. Затова е добре човек да се слушва в интуицията и да гледа знаците, които му се подават. Тогава живота му ще бъде в пъти по-щастлив, отколкото до този момент. Има много добри оратори, които говорят много добре. Но ако той не го мисли това, ако не го прави това, което говори, всъщност може да подлъже подобен ученик да дойде. Но ако се подлъже подобен ученик, то е някакъв урок за него.
Истинските учители са тези, които когато говорят нещо, всъщност те го и правят. Те го и мислят това нещо. А хората го забелязват. Буквално за няколко дни може да се разбере учителя всъщност дали прави това, което, на което учи хората, или просто си го говоря така да привлича повече последователи, повече фенове, както се казва. Истински учител, той има дълготрайна дейност. Тези, които са добри оратори, които могат да привличат много хора, те са за кратко време. Много често хората го разбират това нещо. Но всеки трябва да премине през своите уроци. Препоръчам на хората, които ходят там или биха искали да отидат, все пак да имат поне при първите пътувания водач, защото това не е просто друга държава, това е друга планета. Менталитет е друг на хората, живота е съвсем различен. Нещата, които виждат, може да са потресаващи за някои от хората, които не са пътували в тези неща. Но когато има водач, водачът ще им обясни всичко в детайли и всъщност ще видят истинската Индия със сърцето си, а не само с очите това, което им се показва. Много интересна държава е, държава на трансформация. Много хора, например, които са идвали в миналото в Индия, дори да не са се занимавали с никакви практики, когато се приберат, ми споделят свои промени, че почват да ценят нещата, които имат, че са станали по-спокойни. Но ако човек не работи върху себе си, подобни промени са временни. Може да го държи месец-два и после пак да се върне в предишното си състояние. Когато работиме върху себе си, всъщност състоянието ни на хармония и жизненост става постоянно. Така, ще отговоря по друг начин, защото да няма злоупотреба. COVID-а, както и много други заболявания, няма панацея. Един човек го преживява по-тежко, друг почти не го усеща. Това, което мога да кажа със сигурност, че при работа с подобни практики за личностно развитие се засила много силно имунната система. Когато човек е с по-силна имунна система, може много по-лесно да преживява едно или друго заболяване. Когато човек е по-позитивен, когато повече се усмихва, когато излъчва радостно настроение, това също се отразява на целия му организъм. Също много по-лесно може да преодолява подобни изпитания. Всичко е свързано. Няма нещо, което да се лекува парче по парче, или да има панацея за едно или друго заболяване. За да има такова заболяване в света, има някаква причина. Но ако хората се обединят, и най-голямото изпитание може да се преодолее лесно. Не се ли обединят хората, страданието може да продължи дълго. Коя е причината според вас за появата на COVID? Ами вижте, това може да го кажат на по-високо ниво хора, които са вътре в нещата. Аз мога да ви кажа позитивните неща, които могат да се вземат от тази ситуация, че хората да ценят своите връзки, своите контакти, да не ги считат за даденост, да ценят своята свобода. Не чак след като ги ограничат, тогава да я ценят. Да бъдат по-отзивчиви в отношенията с другите хора. Да помагат по един или друг начин. Защото COVID-а ни показва, че когато човек се изолира, всъщност могат да започнат и психични проблеми, да се получат стресови състояния, депресивни състояния, паника, атаки. Защото нещо ще се прави, което не е доброволно. Разбира се, във всички държави има различни мерки за борбата с COVID. Някои държави, примерно, може да не са имали в началото подобни намерения, но след това да има финансов интерес. Има някои държави, които пък с по-лека ръка приемат COVID и мерките са доста по-освободени, отколкото при други. За съжаление, и при по-строгите мерки, при по-леките мерки, има вълни на COVID, които дават отрицателни последствия за човечеството.
COVID е непознат за съвременната медицина и затова реакциите са различни. Но истинските лекари, хората, които са се посветили да помагат на човечеството да ги лекуват, те са откровени със себе си. Добре, както имаме доверие към подобни учители за личностно развитие, така човек да има доверие към съответния лекар. Както човек намира своя учител в живота, така когато се наложи, ще намери своя лекар. Винаги има две страни, не трябва да се слагат под един знаменател, както всички учители са еднакви или всички лекари са еднакви. Всеки човек е отделен индивид и пациента или ученика ще намери своя човек, било учител, лекар или някой друг, който ще му помогне в една или друга ситуация. И на хората бих пожелал любовта да бъде техен постоянен спътник. Значи, когато има любов, говоря безусловна любов, тогава никога няма да се появи при тях нито агресия, нито гняв, нито ще направят нещо, за което да съжаляват по-късно. Любовта трябва да се събуди в хората. Тя е в тях. Но при много хора не искат да я използват по една или друга причина. Когато събудиме любовта като цяло, това ще доведе и до повече справедливост в света, и до повече хармония. И най-важното, до повече съвпадение на думи и дела. Това е. Мастер Кирил, благодаря.